Вземи. Добър ден отново, драги Смени зрители. малко При и нас е кажи. госпожицата Мила Атанасова от 10-я клас. Здравей, Мила, гласуваш ли? Не престан, в момента гласувам. Забравяй да те питам, как си? Гласуваш що? За кого гласуваш? За Катранов. Как? Защо гласуваш за Катранов? Защото много искам Катранов да спечели и... Катранов в сърце. Смяташ, че Катранов ще спечели? Разбира се. Катранов, the best, number one. Качваш ли снимки в поста на Катранов? Да. Разбира се. Коя е любимата ти снимка? Любимата ми снимка е... Имаше едно момче, което се беше снимало до една кола. Да. Това е любимата ми снимка. Колата не ти харесва. Колата ли ти харесва? Момчето. Това беше от нас, драги.